Уважаеми зрители, ще си поговорим сега с старши треньор на Пирин, Милен Радоканов. Господин Радоканов, загуба за вашия отбор в днешния мач срещу Етър, но какво отдавате? Какво се случи, че Пирин да загуби? Етър вкараха два гола, един повече от нас и затова загубихме. Не можахме да вкараме гола. Искам да поздравя Етър с победата и да се извиня на нашите фенове, особено за това, което показахме през първото полувреме. Мен ме е срам от това, което показахме първото полувреме. Второто, мисля, че беше по-добре. Бяхме равностойни, изпуснахме и в началото след гол още три положения, ще да стане интересно. После вече и след излизането на Антон Костадинов се наруши всичко в нашата игра. Така нямахме вече никаква агресия и логичното се служи и загубихме. Най-лошото е, че това, което обичам да казвам аз, манталитета най-трудно се променя в България. В малките отбори винаги е трудно вкъщи се играе по един начин, навън по друг. Опитваме се, някой път се получава, вижте, имахме и 2-3 успеха последните 6 месеца навън, докато излеземе навън, сякаш футболистите изглеждат по друг начин, разсъждават по друг начин, не са толкова смели, не смеят да се надиграват, така че това е основното, което трябва да се промени. Казвате, трябва да се промени менталитета. Как може това да се случи? С работа. Няма как. Всеки ден повтаряме. Работиме и това е, знаеме, не случайно повтарям, нали, качествата на нашите футболисти. Играме с това, с което можем да избираме да използваме техните силни страни. Не може да си позволяваме страхотни звезди да взимаме и да играме страхотен футбол, но виждате, стараме се да показваме не лоши игри. Знаеме атмосферата, мен нищо до тук не ме изненадва до петия какво се е случило, че ще е доста трудно и така ще бъде през цялата година. Надявах се, разбира се, да изглеждаме по друг начин, нали, да имаме малко повече точков актив. Най-лошо, че загубихме от септември и от Етър. Ако бяхме загубили от другите отбори, по нямаше да съжалявам. Само четахте малко по-слабото първо полувреме, което Пирин направи. Защо се случи така? Дали жегата повлия, дали нещо друго? Никога не се оправда. Жегата беше както и за едните, така и за другите, съдията. Винаги се стигават по-лесно от провал до успех, отколкото от оправдания до успех. Винаги избягвам оправданията. Грешки в защита допуснаха вашите футболисти. Ще вземете ли по-специални мерки за това? Който не играе, той не греши. Допускаме много грешки, за съжаление. Просто трябва да работим. Виждате, нашия отбор има различни лица. Можем да играем много добре, може да играем много слабо. Постоянството се изисква с много работа, с много желание, с много старание, всички заедно да работят и така. И вече е класа на футболисти. Да приемем ли, че по-скоро тук трябва да се прибегне психологически до работа с футболистите, да се влезе в главите им и те да могат да повярват в собствените си възможности, за да няма такива колебания или друг път? Аз не знам какво повече мога да направя. Миналата седмица преди мача с Черно море казах, че нали, те имат най-добрите и моите са също най-добрите в България. Аз за мен те са най-добрите, им го повтарям всеки ден. За мен моите футболисти са най-добрите в България. Казах им, че могат да се справят с всеки ден им го повтарям. Но няма как. С магическа пръчка е доста трудно. Нещо, което основно трябва да се работи в школите от 8 до 18 години. Ние те първо в мъжки отбор променяме много неща и то на много места в България, така за съжаление. Защо се получава така, че още от подрастващите го има този проблем? Кое е първо, кокошката или яйцето? Да си поговорим за един човек, който е на проби при вас, Конър Хендерсън, с впечатляваща визитка, имаше на Арсенал, играл в Хъл Сити. Има ли шанс да го видим с екипа на Пирин? Да, по всяка вероятност ще остане при нас и от утре ще бъде част от отбора. Други нови попълнения може ли да очакваме? И за сега не. Видяхте, взехме нали, Ради Кирилов е при нас, което и не се видя, че не е готов за повече от едно полувреме, за съжаление. Паланков също все още му е трудно. Казах ги миналия път тия неща. Сега Конър Хендерсън ще влезе, надявам се, и той не е на 100% готов и той ще е след прекъсването готов. Судакът се върне така да леко полеко да придобиваме друг облик, ще ни е трудно. Ние през цялата година ще се бориме за целта, която имаме и тя се знае. Така че някакви чудеса трудно ще постигнем. Нямаше го днес Дани Младенов. Първо, какво е неговото състояние и второ, дали ако той беше на терена, Пирин щеше да изглежда по-различно? Един човек трудно променя нещата. Важно е 11, как се представят, или 14, или всичките 20. Има проблем с контузия. Надявам се от понеделник да е на линия и да тренира нормално. И за финал следващия матч с Левски. Левски, който започна много колебливо. Това дава ли ви повод за оптимизъм за позитивен резултат или пък? Левски смениха треньора, сега ще видим утре как ще се представят. Левски си е Левски, няма какво да коментираме. Силните отбори в България, Левски, ЦСКА, Разград.
това е друга настройка. Надявам се, че играчите поне тогава ще излязат със самочувствие и ще се надиграме, както го направихме в февруари месец. Затова и казах, когато се надиграваш, когато искаш победата с по-добър отбор и да загубиш, не съжалявам, но не съжалявам, защото отбора на Етър не смятам, че е по-добър от нашия. Благодаря ви, господин Радокан, желая успех. Лека вечер и на вас, уважаеми зрители. Това беше мнението на старши треньор на Пирин Милен Радоканов.